Добрият пример е нещо, което в днешно време е много относително. Аз лично търся хора, които виждам, че примера, който дават, не цели да послужи само за тях, но да дадат и на аудиторията си и да покажат, че всъщност нещата се случват, стига да ги искаш. Смятам, че има много амбициозни млади хора, които имат огромен потенциал, просто не знаят как да го развият. И смятам, че тези събития им предоставят една платформа, където те хем да се изразят, хем да се развият като личности, хем да почерпат опит от вече успелите хора. Имаме шанс да покажем примери на младите, как хората се развиват и имат нови практични идеи, които да ги накарат да действат. Вярвам, че има смисъл от такива проекти и се надявам този проект конкретно да се стане още по-популярен, за да засегне по-голяма част от младото общество. Невероятно е събитието. Запознах се с много млади хора, с много амбиции, много желание за постигане на мечти и бъдещи реализации и се надявам да съм си взела поука от тях и да продължавам напред. Определено се чувствам щастлива, защото в Пловдив доказахме наистина, че няма невъзможни неща и че младите хора са бъдещето, от което България има нужда. Видях в очите на младежите, че всеки има амбицията да постигне нещо и наистина гори отвътре да постигне своята мечта, което е много важно за един човек, да имаш смисъл, с който се събужда сутрин. Начинът от този ден ще е цялата палитра от емоции, която получих, за което съм много благодарна наистина. На 22 февруари екипа на ДНК, заедно с подкрепата на Министерството на младежта и спорта, ще случим събитието "Последвай ме" в Плевен, а на 8 и 9 март ще съберем всички младежи на прекрасна младежка академия в София, където ще се срещнем с още вдъхновяващи личности и младите хора ще покажат какво са свършили за месеците, в които работихме заедно.